точка 9 се нарича проблема Style Override. Това имайте предвид, че много често се случва в ежедневната работа. Това е някакъв проблем от AutoCAD, който се нарича Style Override. Аз го наричам така. Поне аз до сега не съм намерил някаква обяснима причина за появата му. Много често си мислихме, че е свързано с атенски обекти, с разни други чертежи, които получаваме от външни фирми, но и в наши чертежи, дори които само наши чертежи, пак няколко път се получава това нещо. В какво се изразява този проблем? Представете си, както е показано вляво, някакво детайлче, който е в мащаб 1:2. Той е оразмерен с стил PR2 в Layer DIM2, но тук по-надолу ще забележим, че има някакъв размер, който е с големина на буквите различна от горните. Маркирал съм ги двата размера, не се вижда хубаво, аз ще ви кажа, и двата размера, всичките размери, които са тук, са в DIM2 прототип 2, което би означавало, че по принцип трябва да са еднакви, но не са. Виждате, че на горния пример буквите са 7 мм високи, докато на долния са на 3,5 мм. Така, това е много грешно, трябва да се внимава. Ако случайно забележите това, трябва да влезете в диалоговия прозорец DIM Style. Това представя този диалогов прозорец. Ще видите, че на текущия слой PR2 се е получил подслой, който се нарича Style Override. Просто трябва да го изтриете това. Или Delete, или просто дабл клик на PR2 и ще се оправи. И лесно продължаваме нататък без грешки. Това много често трябва да се внимава, защото много често се получава в практиката и когато принтираме даден чертеж, уж всичко е в един и същи стил, но виждаме едните числа са по-големи, едните са по-малки, което не е хубаво и не е правилно. Обаче това се получава при всяко едно преминаване от отдел на явно. Не е важно. Абсолютно ще Да, значи това се получава много често, така че внимавайте. Така е, да. Примерно сега в момента работим по някакъв проект, който точно за този проект, който работи в момента, не се получава. Може да... Добре, при мен не се получава. При мен не се получава, да кажа. Може да си уразмеря нещо от viewport направо. След това, като се върна в модела, пак си уразмерявам със същия стил и слой и си окей. Това е рядко срещано, но се случва и това. Просто трябва да се внимава, ако забележите, трябва да се коригира. Не, това няма нищо общо с нарочното правене на override. Това е просто някаква грешка, която... Това е грешката си измислено за нещо, обаче, което ние не го ползваме. Не знам от какво казаха, не е решение.